А, момче, какво правиш в фитнеса, бе? Какво правиш в фитнеса, бе? Създравявам китката, момче, нещо много боли. Гледай видеото с нашите упражнения, не дей да правиш такива неща повече. Здравей! Аз съм Ник Тенков от Movement Academy и днес с Дидо ще ти покажем няколко упражнения за болка в китката. Най-често възпаление, причинено от репетитивно изпълнение на дадено движение, като работа на компютър, да речем, или от погрешно движение при дигане от лек, да речем, и слаба китка. Без значение, продължаваме с няколко почти идентични упражнения в различни вариации, така че да видите кое би помогнало най-много за вас. Започваме от най-лесно, естествено, към най-трудно. Нищо, което трябва да направите първо, е просто да станете в тази позиция, разбира се, натиснете рамото надолу и само трябва да разгънете. Сгъваме, разгъваме. Най-вероятно, ако имате прекалено голямо възпаление, дори това би донесъл някакъв дискомфорт. Затова спрямо човека с всички упражнения не се знае кога ще дойде вашия лимит. Може и нищо да ви нямаш, какво е това упражнение. Ще ти дам по-трудно след малко. Така, следващия вариант е същото нещо, но си слагате точно на китката ластик. И по някакъв начин можете и с другата ръка да го опънете, можете и с крака. Няма значение, което да ви отпусне пространството там, всичките меки тъкани, да направи малко повече пространство в ставата. Нали, не си представяте, че я разделят, но дава малко повече, така че да улесни самото движение и да ви даде малко повече обем. Хем да ви помогне, хем да може да натиснете смело малко повече. Толкова, това е. Отиваме към следващото упражнение. За него ще ви трябва някаква твърда повърхност, без значение каква. Същото, ама абсолютно същото движение. Отивате напред. Бъдете внимателни, много леко натискайте, така че да усетите движението. Ако нямате болка, лека по лека увеличавайте натиска, с който отивате напред. Но винаги се пазете, не го правете рязко, винаги трябва да е плавно. Естествено, ако имате много сериозен дискомфорт тук отгоре, отново взимате ластика и го слагате в тази зона, точно в дупчицата, представете си го. Ето така, обтягате, може отново с крака да натиснете, няма никакво значение и отивате по същия начин напред. Колкото по-напред отидете, толкова по-голяма е стречинга, ще отидете и към предмишницата. Тук можете да си поиграете и с това нещо. Може да отидете леко наляво, да се наклоните, можете леко надясно. Можете да опитате да завъртите рамото в различни позиции, да завъртите лакътя навън и да натиснете. Можете да завъртите така, че вътрешната част на лакътя, сгъвката, сочи напред, така че по различен начин да раздвижите зоната. Тествайте, играйте си. Няма едно упражнение, което да пасне за всеки един човек. Поиграйте си, потърсете, поразучете вашето тяло, така че да стане по-добре. Защото всяко едно възпаление, всяка една контузия е малко по-различно от другата. Потърсете вашето място, което най-много ви облегчава. А сега едно упражнение, което не просто ще ви облегчи, ами ще заздрави сериозно вашата мускулатура на китката. Тук, в най-трудното упражнение, както ви казах, ще има отново няколко вариации от лесно към по-трудно. И това, че сте застанали просто на ръце и на колене, не значи, че до тук свършва. Ако искате, да, облегчете си китката, направете по-здрава или нещо друго, но това не значи да не мислите за цялото тяло и то да стои така като някакви келеши. Не? Опитайте се да избутате хубаво с раменете, така че да активирате сератус антериор, натиснете раменете далеч от ушите, да има някаква активация и в гърба, освен че ще работите за китките. Всяко едно упражнение трябва да го изцедите, трябва да го изсмучите и да получите колкото се може повече от него. И сега от тази позиция, нали, знаете какво трябва да направите. Отивате напред. Толкова. Нищо повече. И естествено, колкото по-напред, толкова по-трудно. Правете го с кратко задържане. 5-10 секунди в позиция и после връщайте. Не дейте да задържате прекалено много, защото ще сковете мястото. И ако и случайно имате по-сериозно възпаление, може да го довъзпалите. Това нещо се търси дискомфорт не повече от 2-3 от 10 и то не за дълго време. Така че хем да раздвижиме мястото, хем на същото време да не го довъзпалим, защото идва прекалено много обема. И сега последното, само трябва да изпънем краката като за планк. Така, цялата тежест вече пада върху ръцете, т.е. доста по-трудно става, отивате напред, задържате 1, 2, 3, 4, 5, връщате назад, тук почивате още малко, за да отпуснете китката и връщате 1, 2, 3, 4, 5. Това е. С лекота се правят упражненията, няма нищо, кой знае какво. Трудно можете да го объркате. Най-важното е да стискате с пръстите, така че да имате стабилност. И най-важното нещо,
вижте как се чувствате няколко часа след това. Ако няколко часа след това е доста по-силна болката, вероятно сте прекалили. Т.е. не просто не да не правите тези упражнения, а върнете малко обема, направете го малко по-леко, направете по-лека вариация, докато не се адаптирате. Това бях аз, Ник, от Movement Academy. Чао!